От колко години съществува уфологичното движение в България? Уфологичното движение в България съществува повече от 30 години, защото преди нас има други хора, които се занимават с подобни неща. Визирам писателя Димитър Делян, там има една групичка в София, която се занимава с подобни работи, така че не мога да кажа колко години точно съществува. Но реално в България някъде около 30 години съществува такова движение, защото тук веднага мога да кажа, тази година на 28 септември клуб Търсачи на алтернативни форми на живот ще прави 30 годишен юбилей, уфология в град Добрич, и ще бъдат поканени всички български уфолози и хора, които се интересуват от тези неща, на национална среща семинар с международно участие. 30 години, дори да приемем този по-кратък период на съществуване, все пак е достатъчен, за да кажем, че нещо подхранва това движение. Какво? И защо точно у нас? Такива движения има навсякъде по света, особено в по-развитите държави. Защото феномена НЛО съществува много отдавна и не само това. Тук искам да уточня. Уфология означава наука за изследване на НЛО, а на английски абревиатурата е UFO и оттам идва уфология. Само че уфологите не се занимават конкретно само с изучаване на НЛО, а и с други феномени, които съществуват около нас. Необясними. Необясними феномени, които са в атмосферата и не само, може би само и сред хората. Въобще с много голям кръг загадки. През 1947 година се разбива летяща чиния в Розуел. Това е в Съединените американски щати. Намерени са, освен останките на тая чания, и няколко тела на хуманоиди, които са от нечовешка форма на живот. Затова казваме, че са извънземни. Две от тия тела се изследват, а третото се оказва, че е живо и се правят допълнителни изследвания. Години по-късно турския уфолог Хактан Ердоган предлага 2 юли да бъде Международен ден на уфологията, поради тази причина, че точно тогава се разбило тази летяща чиния край Розуел. Но това не е първата дата, на която се знае, че са се случвали такива феномени. Няколко години по-рано един американски бизнесмен, който се казва Кенет Арнолд, за първи път описва този феномен и го нарича летяща чиния. Защото докато лети със своя самолет, някакъв малък самолет, той вижда много такива обекти, които летят в различни посоки в една планина, но те не са познати нам летателни апарати, а тогава знаем, че все пак авиацията не се е развила до такава степен да има като в съвременното дронове и някакви други неща, които може да ги оприличим на НЛО. Тогава не е ясно какво е било това. И той ги кръщава летящи чинии. Така че може би това е първият термин летящи чинии в света. Тогава насам вече придобива гражданственост понятието НЛО, т.е. неидентифициран летящ обект. И тук искам да кажа, че не задължително НЛО да бъдат извънземни. Те могат да бъдат от най-различен происход. Има най-различни теории за това какво представляват НЛО, но когато ние не можем да идентифицираме определен обект, ние го кръщаваме НЛО. Разбира се, има много спекулации по темата и в съвременността с интернет има толкова много лъжливи клипове, информации, снимки на летателни апарати, които твърдят, че са от извънземен происход. Разбира се, това далеч не е така. Уфологията държи на коректността и в общи линии се занимава с проучването на феномена в детайли, като по различен начин, по различни принципи се доказва какво всъщност може да бъде това. Ако не може да докажем какво е, поне да кажем какво не е. Тоест да изключим определени неща. Примерно да са спътници,
които летят в небето, да са самолети, да са други летателни апарати, които не са познати, да са атмосферни явления, които се получават в някакви кратки такива периоди от време, да са нещо друго, което ние не можем да обясним. Ето различни версии за това какво могат да бъдат НЛО. И разбира се, най-така любопитната е тази, че те са летателни апарати, които идват от друг свят, с други същества. Тук веднага искам да кажа, че не е задължително това да бъдат извънземни. Тази НЛО могат да бъдат включително апарати, идващи от бъдещето. Тоест, той е времеви портал, не съществува като понятие, т.е. фиксиран във времето, като понятие, то е преходно явление. Дори съвременната физика твърди, че времето се мини и само за нас хората то е постоянна константна величина. Тъй, че поради тази причина, ако в бъдещето те са открили някакви начини за предвиждане във времето, тия апарати могат да бъдат и апарати на нашите бъдещи потомци. Какви открития, какви феномени има на наша територия в България? В България има много неща, които са открити. Искам да разкача за няколко, които са от Добрич, от по-ново време, от 2013 година. Тук в град Добрич е наблюдавано през нощта април месец 2013 година. Точната дата не мога да конкретизирам. Летателен апарат, който е над квартал Балик, тук в Добрич, идва от север, лети много бавно. Няколко жителки на града са го наблюдавали, техните мъже са заснели клипче. Това нещо го има в сайта на нашата мрежа UFO.bg. Има цяла статия обяснена какво е и какво може да не е. Просто те не са определили, че това е летателен апарат, който е самолет, дрон, китайски фенер. То е нещо различно, защото една от нашите съгражданки е видяла, че има някакви нещо като пламъчета, които има в този обект, който е летял бавничко в посока юг и в един момент този обект с пресветване изчезва в пространството. Подобни феномени са се случвали и през други години, през 2011-та, много по-рано, 2009-та, 90-те години също са се случвали такива неща. Тоест има прилика по нашите данни между подобни феномени. Разбира се, има и НЛО, които има и други признаци. Примерно през далечната 1992 година шофьор на микробус, пътувайки за село Крушари, около 21.45, забелязва светлина в полето. Той се движи с около 60-70 км в час. В един момент тази светлина приближава много бързо микробуса. Когато се изравнява с него, естествено човека го е дострашало, погледнал с периферното си зрение и видял някакъв елипсоиден обект, който се движи успоредно с този микробус. Обектът е пресветвал в порядък около секунда, то светва, то изгасва, светла с оранжева светлина и подобно приличал на неонова лампа. Такава е била светлината. Продължение на около няколко километра, те са се движили заедно, нямало и други коли по това време. Човека се е паникьосал, но държал здраво волана. По някое време този обект отлита в посока село Крушали. Малко по-късно местни жители са наблюдавали някаква светлина в лозята, която по същия начин с оранжева светлина пресветвала и угасвала и се е движала там и после е изчезнала в някаква друга посока. За подобен случай една година по-късно ми разказа друг свидетел, който също е бил на полето с баща си и брат си. Са забелязали подобен обект, който е идвал от някъде си. Пресвятвал е по подобен начин. Те са се оплашали страшно много, обект обаче е изчезнал. Ако някой каже, че това може да бъде кълбовинна мълния, бих оспорил, защото кълбовинната мълния има малко по-други характеристики. По принцип, тя има друг цвят на светлината, жълто-бяла светлина и когато изчезва кълбовинната мълния, изчезва с гръм. Освен това, тя не може да
съществува според научните изследвания много дълго време. Освен това, кълбовилна мълния просред в ясно време, когато няма облаци, когато няма грамотечни бури и така нататък, не знам дали може да се появи. Но тук отварям една хипотеза, че това може да е плазмено тяло. Откъде идва това плазмено тяло? От друго пространство. От земните ядра. Не можем да кажем. Но всъщност това нещо съществува. Ето това е една друга форма на съществуване, показване на НЛО. Освен това, тук искам да отворя, т.е. да разкажа за една история под 93-та година за кацане на НЛО на нашия хиподрома в град Добрич. Ние сме го изследвали този случай. След кацането на НЛО-то, това го забелязва някакъв пазач, който е бил там. Той първо е забелязал, че животните на там, конете са били страшно неспокойни, целили са и са били страшно превъзбудили. Освен това са чували кучешки лайове. Той излиза отвън и вижда еднаква светлина на една от алеите, която виси на около метър, метър и половина над асфалта. Приближавайки, той забелязва, че има някаква синя светлина, която се излъчва от този обект. Той е бил не голям, може би около 1,20 м, с сферична форма. В един момент, продължавайки към този обект, обектът се издига и изчезва. По същото време друг пазач пък вижда тази светлина от друг ъгъл, извън хиподрума, там има някаква ограда. Даже първият момент си помислил, че става въпрос за някаква полицейска акция, защото видял свинна светлина и решил да види какво се случва. Когато видял този обект, той се вцепенил и избягал и се скрил. Също така са им потвърдили и други хора, че по същото време кучетата са вили в целия район страшно много. Тоест, има някаква активност, която може би е свързана с този обект. На следващия ден тези, които работят на хиподрума, са намерили стънах слой материал, който е бил залят асфалта. Може би на това място, на което е бил висял този НЛО. Ние взехме малко по-късно от този материал за изследване. Направихме проби. Дадахме го за анализ в няколко лаборатории в България. Оказва се, че това нещо не е асфалт. Това е полипропилен. Този пропилен, полипропилен, какво ще прави там? Кой ще го излива? Защото той е излят, той се е разтопил и е капал по асфалта съвсем равномерно. Даже има примеси от слама, които имало там за животните в околността. И той страшно много бързо се е изтинал. И освен това, има нещо много любопитно. В този материал имаше радиоактивния елемент Цезий-137. А докато примерно на около 70-80 метра извън този район, този елемент не съществува. Значи всичко това говори, че има връзка между това НЛО, което е кацнало или което е висяло над асфалта, и този материал. Всъщност, какво е това, ние не знаем. Но в общи линии това се касае за нещо много странно и едва ли според мен се касае за някакъв военен летателен апарат, дори със секретна мисия. Като цяло в страната, кое от откритията ви е най-най-най впечатляващо и най-важно? Не мога да ги определя по степен и по градация, но мога да кажа, че най-интересните неща са свързани с тези феномени, при които има наблюдение на други същества, т.е. така наречените срещи от трети вид. Там са, може би, най-интересните феномени, които са се случвали, защото това говори, че освен летателни апарати, има и нещо друго извън тях, което и може би свързвано с тях. Тук ще вметна една случка по 92-а година отново, от село Карапелет, отново в нашия район. Ние сме го изследвали този случай, за една жена с сина си, които виждат някакъв летателен апарат, който минава на тяхната градина. Това е почти в центъра на селото.
И решава да видят какво се случва. Излизат в задния двор и когато стигат там до мрежата, виждат някакво тяло, което издава някакви звуци, което е не по-високо от метър. Те не могат да кажат колко е високо точно, защото е било малко далече. Тя ги е хванала страх. И не са се приближили. Това е било зад оградата. Тъмен силует, който е пресветвал с червени светлинки. Жената е придобила смелост и решила да направи експеримент. За сфенерчето започнала да пресвятва върху това същество, този обект, не мога да кажа какво точно. И той по същия начин започнал да отвръща със светлинки пресветването на нейните сигнали. Комуникирали се известно време и тя се е прибрала със сина си и съществото е изчезнало. Сега дали е било хуманоидно същество или е било някакъв робот или нещо друго, ние не знаем. На другия ден тя е видяла някакво страден отпечатък там, на това място. От какво е, не е ясно, но просто е бил много странен, което няма нищо общо с околните предмети, може би под формата на някаква стъпка, но по-различна и по-интересна. Дали има връзка с този обект или няма, ние не знаем. Но в общи линии, значи, това се касае за среща от трети вид. Според класификацията за изследване на НЛО, има първа, втора, трета, четвърта и пета среща от вид някакъв, нали, да го наречем така, защото тия класификации са направени, за да може по някакъв начин ние да разграничаваме различните феномени, които са около нас. Имаме ли преки доказателства за такава среща обаче тук на територията на България? За съжаление, аз не разполагам с такива доказателства. Продължение на 30 години, както казах в началото на разговора, нашите занимания достигат само до свидетелски показания, без конкретни материални следи, с изключение на тази на хиподрома, за която разказах преди малко. Всичко останало са свидетелски показания. Дори да има нещо, което се е случило, много от хората не искат да разказват, защото ги е страх да не би да ги сметат за луди или да им се присмиват. Така че много от тия случаи на нас не са неизвестни, само поради тази причина. И пак тук апелирам, ако някой иска да разкаже нещо, ние ще запазим анонимност. Нека да пише на сайта ни ufo.bg да разследваме този случай, пък тук виж излязло нещо много интересно. Последният случай, по който сте работили? Ами, за съжаление, този случай, по който сме работили, той е от преди няколко години, за който разказах преди малко. Това е на тая случка през 2013 година. Нямаме друга информация, която да сме ходили на място и да я разследваме. По-скоро сме получавали много писма, видеоматериали и снимков материал на сайта ни UFO.bg. Тук преди няколко месеца в София са наблюдавали няколко сфери, сребристи сфери и са ги заснели. Затова има описан материал в сайта. А миналата година от село Гоцал, което се намира близо до Самоков, в подножието на планината Рила, млад мъж е заснел видеоклип на подобна сребриста сфера, която е летяла в околностите и каза: не би ми направило впечатление, ако тази сфера не би изчезнала изведнъж, тъй както беше се появила. После те преценяли какво може да е този обект, дали е дрон и така нататък, но са решили, че трябва да не пишат, за да ние да си кажем мнението. Според това, което имаме като показания и като информация, според нас това нещо не може да е дрон. За нас това е сребриста сфера. За това нещо е писано много пъти. Включително такива сребристи сфери многократно са се появяли на ядрени електроцентрали, включително и на централата Фукушима, където гръмна пред няколко години, където имаше авария всъщност. Включително такива обекти са засичани от военни летци, така че те са много интересни и ние не знаем всъщност какво представляват. За такава сфера преди години беше написал друг наш съгражданин, който в Германия е заснел подобен обект и е виждал няколко подобни такива обекти, но за съжаление видеозаписа после не могъл да го възпроизведе по някаква причина. Дали
обектът е оказал влияние върху този запис или нещо се е повредил телефона, ние не знаем. Но това е факт. Предполагам, че обследвате всички тези видеозаписи. Колко от тях са манипулирани? В смисъл, има ли хора, които злоумишлено ги изпращат? Хубавото е, че при нас не попадат фалшифицирани записи. По-скоро попадат материали, които са на нещо обикновено. Дали на птици, дали на насекомо, дали нещо, което е неясно и не мога да се определи какво е, но при всички положения една голяма част от тях не са на НЛО. Фалшифицираните материали обикновено те ги качат в YouTube, в Facebook, в интернет пространството, но на нас, следователите на НЛО и от мрежата на Обединените български уфолози, такива клипове явно са решили, че няма да не минат номера. Затова такива фалшифицирани клипове не са ни пращали. Повечето материали са такива, които са на нещо различно, но не на НЛО. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 3845 21. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.